Ау, отхапа част от ухото, сякаш на Митко Илиев, Георги Валентинов, Майк Тайсън и Вендър Холифилд в повторение. Струва ми се, че има наистина кръв по лявото ухо на Митко Илиев. Митко Илиев каза хапеме, хапеме. Такова нещо не бяхме виждали. Георги Валентинов се опитва да имитира Майк Тайсън, но за охапването, а не толкова за начин, по който Тайсън на времето отказваше съперниците си. Наистина, до последно не вярвах, че съм видял това, което видях, но така е. Потвърждавам сега, защото виждам кръвта от лявото ухо на Митко Илиев. Какво правиш, бе, каза сега Митко Илиев. Коляно от Митко Илиев, който тръгва в атака, тръгва да приключва Георги. Ляв в целта. Георги Валентинов е на път да изпадне от ринга на Макс Файт. Спокойно, дебни търата изтегли. Гледай тялото да наклониш ми так, не гей съм да читаме. Спокойно, не стискай да се умори той. Той да се умори той. Така, следвай нивото. Дръж нивото, да слиза надолу. Дръж нивото, да слиза надолу. Пази! Прибери дясната му ръка. Спокойно, не е така. Задника, точно така. Задника, не му давай. Спокойно. Хапи! Стегай ръката му так. Стегай с ръката. Спокойно, не се стискай. Стегай да се мори той. Той го да се мори ми так. Спокойно. Ширеги да се бият. Нищо няма работа, ширеги. Здраво, екшен! Няма само това да се отпуска. Нищо не може да направи. 2 минути няма тейкдаун. Давай. Не мой ми так, спокойно. Ръж. Ширеги, 2 минути няма тейкдаун. Стоп! Това му ухо.